Здравейте! Сега ще ви покажа една пътечка, на която минават всичките туристи, които искат да видят, така се каже, джунглата на Гваделупа. Мястото е Мезон де Форет, горе-долу към средата на траверса, което е дефилето, което пресича през средата западния остров на Гваделупа Бастер. Пътечката е кратка. Всъщност има няколко разклонения. Най-краткото е 20 на минути. Останалите са по-дългички. Има и трудна отсечка. Там 2-3 часа. Сега какво може да се види тук? Някои животинки. Имаше едно гущерче, само че избяга. Пътечката започва с едно дървено мостче, което минава над една доста симпатична рекичка. Водата е бистра, хладна и доста хора идват тук да плуват и на плаж. Обстановката е наистина Tropical Rainforest, тропическа дъждовна гора, или както ние го наричаме джунгла. Всичко обрасло с всевъзможни епифити, работи. Богатството на растителния свят е забележително, подобно на Амазония. Животни, какви могат да се видят? Първобозайници. Тук горе-долу могат да се срещнат миещите мечета, ракуните. Също така инвазивните мангусти, които са пренесени от индийците. Насекоми, разбира се, доста прилично разнообразие. Най-дългия бръмбър на света се среща тук. Династис Херкулес, и то гваделупския вариант е от най-големия. Цени са там в средите, на които ги развъждат, в Япония, например. Други неща. Две от най-големите пеперуди се срещат в света тук. Бялата вещица, която е доста масивна нощна пеперуда. Има и още една, наречена черна вещица, чието латинско име е одората, защото мирише приятно. Освен тях, разбира се, има изобилие от всевъзможни дребни насекоми, от които едните са псокоптерите, псокодея, групата, към които напоследък проявих интерес. Така, освен насекомите, други членстоноги, по-забележителни са един вид стоножки. Мисля, че е червенокрака азиатска стоножка, инвазивен вид също така тук. Става много голяма, 20-25 см, много болезнено ухапване и може да се храни с мишки, малки птички, гущери, въобще звяр. Може би единствено по-голяма от нея Скулопендра гиганте от Амазония и от Френска Гвиана. Други членстоноги по-интересни са. Има един вид тарантула. Мисля, че е типична за няколко от Антилските острови. Интересен металически син цвят.
Но тя всъщност се среща много рядко. Въобще не е както на континента. Лечуги, змии разбира се няма, но пък има няколко вида гущери, гекони, аноли и игуани, които са геконите и анолите. Малки гущерчета, които по къщите могат да се видят. Единият вид гекони е ендемичен за острова, с няколко ендемични подвида, които се срещат само на определени места. И накрая птиците. Птиците са преди птиците жабки. Разбира се, има няколко вида жабки. Отсвиркваща антилопска жабка, която се чува нощем и е доста забележителен елемент от фауната. Много характерен. Карибски оркестър създава. И още няколко вида жаби, като жабата ага и други. Някои донесени, някои местни. Така, след земноводните, накрая останаха птиците. Сега птици, ситуацията е доста по-добре. Не е изключително разнообразието, но хич не е зле за такова малко място. По-интересни точно тук за тази пътека, но няма да ги видим, защото това са птици с телефона. Трудно може да се заснемат. С 3 вида колибрита. Пурпурно гърло карибско колибри и зеленогърло колибри и качулато карибско, малко антилско по-скоро колибри. Тези 3 вида всъщност могат да се видят прилично често, прелитат наоколо или по-скоро да се чуят първо как им бръмкат крилцата. След тях няколко вида дребни врабчови птички, бананакити, едни от по-характерните, малко антилски червенушкови танагри, доста питомнички, няколко вида тиранови птици, елени, кингбърдс и други, някои хищни птици, американски керкенес и по-конкретно карибския му подвид. Тук правят някаква къщичка. И освен тях няколко други, подобни на нашите мухоловки и славейчета. Едното е жълтичко, сетофага петечия и някои други по-незабележителни. Сега преди е имало повечко видове птици, включително 3 вида папагали. Единият е червен вид ара, може да е бил един от двата ни познати, ара макао или ара хороптерус, а може и да е бил сроден на тях друг вид ара. Другия вероятно е бил някакъв вид амазона, може би един от видовете, които са все още, от двата вида, които все още съществуват на Доминика,
имперска амазона, най-големия вид, с лилаво тяло и зелени криле, и червеногърла, малко по-малка. А може и сроден, но напълно различен вид. И третото е било един от конурите, както ги наричаме. Сега вече за тях не се знае. Пирура ли е било точно, някаква ратинга, няма добра информация, защото сведенията общо взето са описания, рисунки, защото това са тропици и много трудно могат да се запазят кости или каквото и да било, особено от по-дребни животни. Така. Виждам, че вече надхвърляме 10 минути с това кратко описание на тварите, които се въдят из траверса. Ще приключа днешното видео и очаквайте скоро следващото.